Тук съм, за да ви разкажа една лична история. Винаги съм обичала дългите коси, не само на себе си, но и на хората около мен. И така, когато децата ми се родиха, без да искам, и аз предадох това, и до ден днешен те са винаги с дълги коси. Защо казвам всичко това? Защото преди около седмица, когато бяхме за последно на фризьор, а това са едни и същи момичета, които винаги са се грижили за нашите фризури, и т.е. децата са ходили само при една единствена фризьорка, която е и наша приятелка. Тя пипна косите и им каза: я, каква голяма промяна има, станали са им доста по-плътни косичките. Така, приятно бях изненадана, още повече, че преди около година така започна едно по-голямо омазняване в скалпа на техните коси. Отдадох го на това, че навлизат в пубертетската възраст и съответно така се наложи да поекспериментирам с няколко шампуана до момента, в който попаднах на нашите шампуани. Това съвпадна така и с времето, когато аз всъщност се запознах с компания LR. За какво всъщност говоря? Какво използваме с децата, за да осигурим блясък, мекота на косите си и, както и други хора вече констатираха, по-голяма плътност на косама. Ето този шампуан. Вече без него не оставаме вкъщи. Интересно е, защото трябва малко време човек и може би и самата коса да привикне към него, и в момента, в който привикнем към него, вече друг шампуан сякаш не ни харесва. Децата винаги са били с дълги коси, те нямат време да използват маска, която да изчакат да подейства. Затова това е тяхната комбинация. След като изкъпят косичките си, те се напръскват с този балсам, който може да бъде оставен за по-лесно разресване. Няма заплитане на косите и ароматът е също много добър. За по-изтощените коси, като моята, непрекъснато подлежаща на обработка с експерименти на най-различни цветове, виждате ми тук червеникавата, лила веща, съответно имам нужда малко повече от подхранване, така че използвам тази маска и този шампуан. Тоест тези 4 продукта са идеалното решение за една по-здрава, по-лъскава, по-хубава коса. И нека да отбележа още нещо, който е с червеникава коса. Знае колко е неприятен момента с бладисването на всички кърпи. Този шампуан не бута толкова цвета, колкото обикновените шампуани, което означава, че кърпите ми не са чак толкова почервенени. Не мога да кажа, че съвсем няма, но е много по-поносимо, отколкото с обикновен шампуан. Всички тези неща в момента са на оферта, така че възползвайте се, за да усетите и вие благотворното им влияние върху вашите коси.